Здравейте, господин Ташев, и здравейте. Първо да ви благодаря за това интервю. До нас постъпи информация, че имате така сериозен казус във връзка с някои институции, които са свързани с ваш търговски обект. Това вярно ли е и за какво точно става въпрос? Ами, ако не ми вярвате, сега може да се качим на колата, да отидем до Парадайс. В момента тази институция, за която говорим, пак е горе и пак прави някаква проверка и някакви предписания. Коя тази институция? Българска БХБ. Агенция за безопасност на храните. Българска агенция за безопасност на храните. Да. А защо ви прави проверка? Защото... Доколкото разбираме, поредната, не е първата. Да, да, не е поредната. Някъде около 20 проверки са. Като нито една не е била по това, което те вършат, а е било изели са функциите господина, който е началник. Димитър Германов. Димитър Германов е изима функциите на община или Север, може би и на РДНСК, може би и на съда и на прокуратурата. Явно този човек е много съставно развит, трябва да го издигнем нагоре. Защо казвате, че вземат техните функции? Разкажете ни малко. Защото той ми пуска заповед за затваряне на ресторанта на база на заповед на община или Север за събаряне на една плоча. По данните на община или Север, незаконна плоча. Незаконна плоча. Господин Германов пуска като се едно, че трябва да се събаря целият ресторант. И на база на това той твърди, че аз нямах 16, аз си имах 16 и имам всичките документи, които ни разрешават да работя, разрешително за ползване, категоризации, абсолютно всичко. Оказва се, да, това, което той пуска, аз имам заповед на община Север от кой май беше? 16 май. От 16 май. На база тази заповед аз съм атакувал в административния съд и когато съда каже дали е незаконно или законно, няма никакъв проблем. Това, което е незаконно, аз ще си го събоя. Доколкото разбирам, да, има насрочено дело. Има насрочено дело за 17 септември. Има писмо, пратено от главния архитект до господин Германов, който господин Германов кри не показва на никой. Нали, че да не ползват името на община Север като заповед за това, което той е пуснал. Нали? Вие сами ще проверите, ето ви документи, дал съм ви ги, ще проверите каква е заповедта на община Север, проверите каква е заповедта на Германов. Община Север пуска за плоча, той пуска за целия ресторант. Да, на база... И на база на това той като съдия, нали, в спора, моя спор с община Север, той казва, че аз нямам МАК 16, щом има заведено дело срещу мен, това значи аз нямам 16 и на база на това той спира моята дейност като ресторант, който работи вече 3 години в един ресторант, в хотелски комплекс от затворен тип с 5-звезден хотелски комплекс, с над 1000 човека в хотела, мога да ви дам справки до момента, и този човек от юли месец, не помня кой, до ден днешен, вчера, неделя, ми беше единствения ден, в който БХБ не е идвал да констатира, да проверява с полиция. Единия път бяха с 8 полицаи да гледат хората за какво става въпрос, да питат и ние като някои престъпници да отговаряме, да се обясняваме за това. Искам да ви върна малко назад на база на документите, които ни предоставите. От 16 юли тази точно година така, да, до момента са ви направени над 20 проверки. Не, може би всеки ден, казах ви без вчера. Тоест повече от 20 проверки с полиция. С полиция. А защо се налага да идва полиция? Не ги допускате до обекта? Не, никога не е имало такова нещо. Свидетел съм, когато неговите хора питат за какво да викаме полиция, като хората напосрещат с кафе и вода. На всичкото отгоре имаше и случай, в който има полицаи с тях, които нищо не, няма за какво да бъдат, а той ги кара да викат 112. За да може екшена да бъде. Да, за да бъде екшена да бъде пълен. Като първите проверяващи, които искаха да запечатат обекта, ми казаха, най-добре е да отида да се разбира с него, хората да преценят за какво става въпрос. Направихте ли? Свързахте ли се с него? Не. А имате ли намерение да го направите? Не. Може би, ако не беше направил това нещо, може би ще се разнявам от това. Начинът, по който той го прави, първо не му прави чест, второ не е той човека, който ще ми казва кога ще говоря с него и как ще говоря с него. Аз съм от първите хотели в Слънчев бряг от 92 година и това, което ми се случва от това лято, ако някой ми го беше разказал, нямаше да му вярвам. Това, което се случва с мене, аз не мога да го повярвам, че е истина.
разполагаме с заповед, която е за спиране на цялата дейност на вашия търговски обект. Въпросният на база за какво? В която е упоменато, тя от 15 юли е входирано писмо, заповедта от ден по-късно за незаконно строителство на обект ресторант, стопанисван от вашата фирма, и ви се спира цялата дейност по дистрибуция на храни. Какво последва след това? Беше ли запечатано? Вие като не юрист, можете ли да ми кажете, вие одобрявате ли това нещо? Бахаба за незаконно строителство за спира обект. Наистина звучи... Те изземват функциите на... Звучи, така меко казано, интересно, и затова ви питам. Аз затова ви казвам, аз не мога да разбера за какво става въпрос. Може би този човек разбира от строителство, може би не си е намерил точната работа. Имали ли сте някакви нарушения, свързани с, с предлаганата от вас храна? С предлаганата от нас? От храна в ресторанта, никога, нещо, което е в функциите на никога да сега, нито в една проверка, те не са ме проверявали за предлаганата храна. Винаги ме проверяват, винаги са идвали, за да ми връчат заповед за затваряне. Акт, да констатират, че работа, да ми връчват актове. Никога до сега не е имало проверка за храна. Обекта беше ли затворен? Спря ли да функционира за някакъв период от време? Да, докато издадах заповед, 3 дена беше неработче, докато спечелих делото в две дела в административен съд Бургас. След което отново той пусна заповед, отново е спечелих. Той отново продължа. Да, разполагаме с решение на административния съд от 19 юли, т.е. 3 дни по-късно, с което се отменя изпълнението на заповедта реално. И след това той прави... Пуска нова заповед и продължава. Колко такива заповеди има, знаете ли? Две до момента. Втората обжалвате ли отново? Втората обжалвах, спечелих я. Лошото е, че на Върховен съд по някакъв начин, как е станало, не знам, но Върховният съд казва, че спира, точно аз не мога да го цитирам, не съм адвокат, но отменя заповедта на Бургаска административен съд. Тоест решението е различно. Да, но да, това пристига сега. Да. Но въпреки това, аз имам на новата заповед, която е издал, имам ново решение на Бургаска административен съд. А още нямам решение на Върховния съд. Решени сте да сте борите до край с... Аз мисля, съм го доказал. Аз мисля, съм го доказал. Какви действия да ще да предприемете от нататък, освен да сезирането на съда? Спуснал съм сигнали до прокуратурата, до главния прокурор срещу него и до началника на БХБ в София. Пуснал съм до... Преди това пуснах първия сигнал, беше до министъра на земеделието. Да, а сега вече преди миналата седмица пуснах и до главния прокурор. Ще стигна до края. На какво се дължи неговото така да се изрази отношение спрямо вас? Имате ли някакво обяснение? Може би, защото не съм начал да си говоря с него, да ми каже нещо, което е трябвало да знам. Не знам. Не знам до какво се дължи. Не виждам нищо друго, освен това. Да ви разкажа предисторията, за което той се хваща. Нали? Значи, 2022 година, след като мина комисията АК-16 по новия закон, който от 2020 година би трябвало да се регистрирам в агенцията по храните, което според мен е безмислено, но законът го казва. Пускам си заявленията, пускам си молбата за регистрация, работя, след което разбирам чак тази година, на третата година, че аз съм работил без такава регистрация. Когато го установяват и аз отивам, носа това, че съм си подал, до те ли са дошли да ми направят, да ме поверят и да ми направят регистрация, се установява, че те са ми дали отказ за регистрация. Поради това оказва се, че община Несебър е забавила да ми издаде акт 16 пред комисията и го издала малко по-късно, при което аз съм получил, когато им връчвам това, че аз съм пуснал заявленията за категоризация. Те ми показват, че имам пуснат отказ. Но отказът е станал така, че те са го занесли в обект на друга моя фирма и са го дали в кафето на сервитьорката Мария. Тоест не е стигнал до вас? Не е стигнал до мен по никакъв начин. Аз в годините, както винаги нашите служби, нашите институции, винаги събавят, когато нямат възможност да дойдат на време, както е къде е уреден дойде лично министъра на
на туризма, за да ми връчи за 5 звезден хотел, да ми връчи новата категоризация. А тя свършила примерно миналата година, те сега ми я връчват. Нали, както винаги в нашите институции си така малко бавничко работят. И аз сега установявам, нали, те като ми казват, че имам отказ, аз сега установявам, че съм работил без регистрация, но и те сега го установяват. Нали. И на база на това започнаха вече и простотиите. Значи, човека, при който трябваше да ми връча акта, който аз като видях каква е работата, казах, аз ще вас съдя, защото вие не сте ми връчили както трябва това. Отказа. И той каза, прав си, но ако сега тръгнеш да насъдиш, няма да може да ти издадем нова регистрация. Затова поди си, пусни документи, молбата за нова регистрация и всичко ще приключи. Към днешна дата имате ли регистрация? Имах. И след този случай той ми е изтри. Което също пресъди поред всичките адвокати, това е абсолютно нелепица, няма как да ми изтрива регистрацията. Тоест тя не фигурира никъде, че да, в момента ми е изтрил регистрацията. Да, в момента аз нямам регистрация, понеже той ми е изтрил, той няма право. Аз на 17-ти ми влизаше в сила регистрацията, а той ми дойде да ме затваря на 16-ти. Нали виждате неговата заповед? Кога е? 16 юли 2020. Един ден преди да ми издаде регистрацията. Да. А констативният протокол е от 17 да. Юли. Да. Тоест от същия ден. Трябва ли Димитър Германов да остане на този пост? Не. Според вас? Не. Още Морално повече, ли престижа още на цялата институция? Никога до сега не съм бил нито негов фен, нито съм бил някакъв противник, нито аз не знам нищо за него. Знам само, че е бил кмет на Приморско. Чел съм статии за него, чел съм да. Но статии пишат за всеки, както и за мен са писали статии, така че аз със статии не мога да вярвам. Но ако някой ми говореше, че с мен се случва това, което в момента се случва, аз няма да му повярвам. Затова казвам, че такъв човек не би трябвало да бъде на такъв пост. Познавате ли го лично? Лично го познавам, на здраве и здрасти, и срещал съм го на 2-3 приема. Нали, това сме се срещали, здраве и здрасти, така нищо лично. Не съм го познавал повече от... Е така човек, който срещам в обществото. Не съм... Случвало ли ви се нещо подобно? Разбира се, не в този мащаб, защото вие вече два пъти казахте, че няма да повярвате, ако някой друг ви го разкаже, с някои от другите ваши бизнеси или за първи път се сблъсквате с подобно нещо? За първ път се сблъсквам с такова нещо. За първ път се сблъсквам нещо. А само от БАБХ ли са идвали на проверки или от други институции? Не. Значи, разбрахме, че те с полиция идват. Значи, когато дойдоха, дойдоха всички институции, дойдоха РЕЗИ, дойдоха РИОСАВА, БАХАБА, дойдоха басейнова дирекция, дойдоха екологията община Несебър, бяха и незаконно строителство. Единственият, който остана да саморазправя с мен е героя, както беше писана една статия на 16-ти, преди да ме затворят, един ден преди да ме затворят, вече статията беше излезла, че ме затварят. Статията пише, мога да ви я дам. Как героя Германов, той е борбен човек, как се е сборил с мутрата, не Делибея, как се казваше, местния, не помня точно думите, ще ги прочиташ, ще ви дам статията. И как ме затворил обекта. Това беше един ден преди да го затворят. Този сайт вече беше пуснал, че ще му затваря. Някои от другите институции открили някакво нарушение? Не. Само единствено? Не, но и той не може да откри неговото нарушение. Го виждате какво е. Това е по повод Редини СК. Добре. Дори не е Редини СК, защото обектът не е в тази категория. Той обектът е в община Несебър. Благодаря ви.